Уважаеми приятели, отново сме на уреченото място. Часът е наясен, датата също, но колежката реализира удар и може би е хванала. Сега ще я попитаме да разкаже нещо интересно за случката. Колежки? Да. Как е? Кажете, оценете реката, виждаме. Реката е добре. Плътна, малекичко. Щом аз виждам воблера, значи рибите трябва да го виждат. Все пак те нямат моя зрителен дефект. Имате ли активност? Какво ще оцените? Въпреки че сме в Активност? началото на... Едно от 10 ми е успеха до момента, което ме окуражава до известна степен. Уловихте ли? Ето. 2 кг? 2,750 или по-малко? 75 грама мисля, че са достатъчни. Но размера е важен, знаете. Той е от ма. На какви воблери ловите в момента? Асакура как? Моля ти се. Дайте да покажем на публиката. Браво. Кажете още нещо интересно. Опитвам се да му измисля име, но след вашия успех в наименоването си окръстих Румянка. Прецених, че е женска. Елате да пуснем Румянка, защото Жеката да го напече. Нека. Съхна. Стана много Да лепка. отиде при Румен. Имаме и публика. Хвъргай. Печелим публика, това е добре. Руменка нещо? Нещо се отломбачи. Не се притесняй. Руменка трябва да оцелее. Да, я насам. Избягах. Дълбините. Така. Няма я вече. Няма. Вие нещо интересно друго да споделите на зрителите? Ами ще се опитам да фана и мъжкия на Румянка. Той е по-агресивен според мен. Но не се знае. Здраво. Не се знае дали ще е мъжки. Нали? Не се знае дали ще е и женско. Да. Не е определено. Но нищо. На този етап ще приключим и ще очакваме включване. Очаквайте продължение. Така. Ами, това е от нас за сега. Довиждане и благодарим за вниманието.